Започваме. Три дни. Първо заседание на парламента. Депутатите превърнаха избора на свой председател в политически сериал. Добре ли е режисиран този сериал и отговаря ли на всички изисквания за качествен спектакъл? Тема в срещу течението тази седмица. Евгений, здравей. Здравей. С кого разговаря? С Ивайло Христов и Виктор Божинов, режисьори. Ивайло Христов има филми, които така заглавията им много пасват на парламентарното представление. Опитваш се да се сетиш? Да, сега се опитвам да се сетя. Единият филм се казва Страх, а другия Кръци. Да, помислих си за Бълъци, после се сетих, че не е това. Кръци. Виктор Божинов пък е с Бягство, както Бягство е последния му филм, иначе преди това Възвишение. Какво казаха те? Как е режисиран този политически спектакъл, който ни спретнаха тази седмица в парламента? Ами най-краткият отговор е слаба работа. Изобщо няма никаква режисура, но така конкретно критичното им виждане за този спектакъл, който те не го наричат по този начин, нека да го видим, ти предлагам. Виждам, че там не работят машинките. Приключваме. Оправихте ли машинките? Малките машинки. За председател на 48-то Народно събрание. Как няма избор? Моля ви за извинение, това е балотаж, няма избор, така ли? Миличка, ще са го сложили там? Той не знае ни протокол, ни нищо, никъде, никакво прави. На ръба да бяхме да поздравляваме. Какъв спектакъл е това според вас? Аз не мога да направя някакво сравнение между това, което гледахме и спектакъл, защото спектакъл, за да се случи един спектакъл, там има много сериозен ред. Дисциплина има. Има субординация, там са много служби. Няма как в хаос да се случи спектакъл. Просто публиката ще си излезе веднага. Режисурата как ви се струва? Липсва режисура. Сякаш липсва режисура, но както Ивайло каза, публиката, тя отдавна си е тръгнала този спектакъл. Колкото и да спекулираме, нали, там с избирателна активност, нали, дали е вярна, дали не е вярна, има различни гледни точки. Публиката не иска да гледа това. Аз не би го нарекал спектакъл. Как ни е случай? Нито цирк, нито спектакъл. Така. А как бихте го нарекли? Ами хаос. На друго определение не мога да дам, но в никакъв случай нито е цирк, нито спектакъл. Стресни се, племе закъсняло. Живееш ли, мреш ли, ти не знаеш. А наградата за най-добър актьор отива при? Ми аз, понеже не съм го гледал целия качамак. Не знам вътре от героите. Аз някакси нямам усещане за разпределение на роли, не, за добро разпределение на роли. Аз, ако трябва да бъда откровен, кучето най-много ми харесва от кучето началото. Кучето бе запалационно. Прекрасно. То се знае в киното, че като има куче и дете, то винаги гледаш кучето и детето, другите не ги гледат. Актьоролог видяхте ли? Абе, актьоролог е тежка професия. Това не е така лесно. Хората, като излизат от спектакъл, са уморени, изпотени, емоционално са изразходвани. Това не е лека професия. И някой може ли да бъде отличен все пак? Не, това към за мен към момента тук няма нито един... Вися, ако искаш да направиш така аналогия, по-скоро това не са актьори, това е масовка. Масовка, която разхожда костюми, бритски, масовката. Играй като където, викиш и така. Наляво и те наляво, надясно, надясно. Това няма актьори тук. Актьора е друго нещо. Това е масовка, която ходи, като дигне някой червеното знаме, царя е надясно, като дигне синото наляво. Четири дена аз трябва да седа и да наблюдавам това, което вие тук предлагате. Ако така ми карате четири дена, аз не съм като това свободен човек.
Я моля ви. Сега какво правим? Пак ли балотаж вържаме? Това е като някакъв конклав, едно папа ще избират. Папа, нали? Чакаме бели един да излезе от комина. Това, което става адски логично на фона на цялата, на цялата държава. Ами, логично е заради хаоса, заради разделението, заради това, че може би сериозните хора се отдъпват от цялото това нещо и там остават едни второстепенни актьори, които се опитват да разпределят сами ролите в собствената си, пиеса и собствения си сценарий. Но това на никой, това никой не го касае. Председател е една представителна функция. Той има отдолу заместник-председател. Това е изключително маловажен проблем. Кой ще е дружинният ръководител? Прочетах един много хубав коментар в тази връзка. Някой коментираше цялата ситуация и една девойка беше написала долу. А някой знае ли Ванга какво е казала по въпрос? Да. Това не е нещо да видим такова. Сори, някой друг ме е казал да знае. Какво ще правим? Толкова са абсурдно големи окопите, които изкопахме помежду отделните политически сили, че сега не можем да излезем от тях. Не само, че не ни разбират, просто ни смятат за луди. Ние сме отново, уважаеми колеги, там, където свършва началото на кръга. Не сме ли и ние по същия начин като българи? Се даваме да прецакаме система. Ами, не знам, за мен това не е точно така, защото познавам един куп хора, които гледат да си свършат работата добре, професионално. Проблема е в разделението. Проблема е в това, че едните не могат да видят другите. Ние спряхме да виждаме другия. Някак си като обществен модел това се получи като отношение. Изповядваме само някакво собствено разбиране за индивидуалното си величие, нали? И някак си не разбираме, че всъщност ние трябва с другите заедно нещо да направим. Това разделение е само при тях ли? Нали ние сме ги пратили там? Ами, не, то не е само. Аз затова казах, че това е проблем на цялото общество някак. Ама то не сме ги пратили, защото колко казаха, 60% от българите не са гласували. Това си направо червен картон. Те нека си го смятат, че сме ги пратили. Не, половината, по-малко от половината българи сме ги изпратили. И съм почти сигурен, че ако продължа така и се разпадне, на следващото гласуване още по-малка активност. Това до къде ще доведе? Ами, до къде ще доведе? До кривата круша. Ама ние не, че сме много далеч от нея. Нали? В никакъв случай не сме по-далече от кривата круша. Ако вие бяхте режисьор на това нещо, каква развръзка бихте предложили? Ами, то няма кой знае какъв изход. Защото някакси образа веднага се набива в очи. Едни хора, които не знаят как да направят една единствена малка крачица, а отгоре пише Съединението прави силата. Този образ се набива веднага на очи и казва, че това вече просто... Това е, ако мога някакси, това е абсурд, пиеса от абсурдния театър. Добре казвате, че гласувате всеки път. Да, с коя къл не знам. Хората, за които сте гласували, кога ще ви направят по-добро впечатление? Ако, например, направят компромис или ако са безкомпромисни? Тук политиката е изкуство на компромис. И на конфликта, казаха тези. Конфликта друг път. На конфликта е на боксовия ринг. Или на тепиха. Тук е изкуство на компромис. Да направиш правилния компромис, разумния компромис. Иначе няма изход. Какво правим сега? Аз мисля, че хората са всички сме интелигентни и виждаме. Добре. Имам честа, благодаря да бъда избран за председател на това народно събрание. Уж сме избрали 240 мъдри мъже и жени. Имат срещу себе си предизвикателства, при това сериозни. Най-разумно е да се хванат в ръце и да почнат да ги решават тия предизвикателства и тия проблеми, без да се съобразяват от коя партия си и от къде си и какво си. Ти си българин преди всичко. Те би трябвало да оправят тази държава. Затова им плащаме пари. И казват, няма при да това предадем... не е малко пари. И казват, няма да предадем избирателите си. Макъв няма избиратели, да предадем хората, които са ни подпочвали. Значи, ако го питат избирателя, искаш ли да направим нещо, за да се оправим с енергийната криза, с инфлацията, всеки ще каже да. Всичките викат да. Еми, айде де, по-чакате.
тема да не предадем избирателите си, малко, тя е малко предизборна тази тема. След изборите нещата са други. И те изпитват страшен дискомфорт да обяснат на избирателите си, че ще трябва да направят компромис и да си стиснат с ръце с някакви, които досега са плюли. Проблема е в плюенето предварително. Тоест, когато ти начертаеш едни окопи брутални, колкото идеологически там и, нали, да, всеки да има своите аргументи, те да са правилни. Нали. Но в крайна сметка, като разчертаеш едни такива окопи, единственото нещо, което мога да направиш, е да паднеш вътре като труп и да те зароват. Тоест, не трябва да се чертаят тия окопи, трябва точно това, което казва, общите неща, които са много по-важни, да ги съберат. И тогава някак си избирателът ще им влезе в положението. Взимам две ваши заглавия от последния филм. Страх и Каръци. Кое повече приляга на този филм? И Каръци? Какво да приляга? Страх има. И страх има. И страх. Да. Но Каръците със сигурност. Тези хора могат ли да се възвисят? Ако разберат голата истина за себе си, тогава могат евентуално да се възвисят. Да, и ако разберат колко е важна тяхната работа, тяхната функция. Много ниско стойте при хората, защото бързо намразват хората. Да не ви мразят. Пожелавам ви да ви обичат. И ще ви кажа още нещо. Аз съм много обичен човек от хората. Вежди Рашидов каза в едно от изказванията си: стойте близо до хората. Близо ли са до хората, според вас? Не? Според мен никога не са били по-далече от хората. А защо е сега така? Ами пак казвам, ние живеем в, така, в времена на някакъв разбеснял се егоцентризъм, в който всеки живее в някакъв собствен балон и се интересува само от това да се хареса на хората, които са заявили, че го харесват. Нали? И това нещо създава някакво усещане за самодостатъчност. А то наистина не е достатъчно, защото този балон много лесно може отвънка да бъде спукан. Било то с това, което се случва в момента в Украина, било то това, което се случва с последствия с цивилизацията. Било то, дори ако щеш с нелепата ситуация, в която миналата година загинаха едни македонци с автобуси, ние чак сега си признаваме, че пътя, ама ако можем някакси да не го кажем, че пътя май е бил много, много лош. И в същото време, както се шегуваха някои хора, ние не можем да си изберем касиер на входа, да очакваме сега от депутатите да изберат пръв сред равни, председател. Аналогията как ви се струва? Еми такава е, да. Така е. Трудно. За съжаление. Ами, значи това там, Каръци или страх, това сме ние. О, ние, че сме Каръци, Каръци сме. Верно. Категорично си го признавам. Да, това разделение на, нали, българин сякаш винаги чака държавата да го оправи и сякаш държавата и той са две различни неща. Всъщност тая връзка, тя трябва или да почне да се състоява по някакъв начин. И в противен случай, ние ще циклим от криза в криза. Какво ти да има следващи избори? Слушай им пак логиката. Те говорят, те говорят, дайте да направим, защото имаме да взимаме пари по това там, плана за възстановяване. В смисъл, това ли е смисъла на съществуването на една държава? Да може да вземе от едно място едни пари. Не смисъл е някакси ние да се оправим, така че ние да създаваме средата и условията, в които живеем. А най-странното е икономически, икономиката, т.е. предприятията, работещите хора, произвеждат. И има някакви проценти, които се качват. Да, нещо беше, че има... Тая, фона на тези нещастници, някакви хора работят... На пук. Ами, той е на пук, да. Може би изход да е следния. Избираме 240, заключваме ги и им даваме, нали, да хапват, да пиват, но да не излизат и никакви решения техни да не се приемат. Това е като една история с маймуните. Ако затвориш маймуните и оставиш безкрайно вечността, тя рано или късно ще създаде, ще напише война и мир, нали? Общо за това. Точно така, да. Въпросът колко време трябва да чакаме. Това е друг въпрос, но важното е, че някога, някъде ще напише. Война и мир ли беше или нещо, или Хамлет, примерно. Да. Сега, няма значение. Ролята на кучето пред парламента, какво е за вас като метафора? Тук малко това куче е точно... Кучета лаят, кервана си върви. Вътре се лаят тия, а живота върви, политическата, финансовата обстановка върви, а тук... Но то затова в първия ден кучето не се е появило. То не се е появило.